казусът с арестите на Борисов, Горанов и Арнаудова. Защо се налага повторен разпит и от следовател? Като свидетели ще бъдат разпитани и премиерът Петков и министрите Рашков и Василев. След първите 100 дни от управлението на правителството, премиерът Кирил Петков акцентира върху борбата с корупцията и промените в прокуратурата. Ние искаме да напредваме още по-бързо. Не сме доволни от скоростта, с която идва промяната. Но се радваме, че бързо или бавно тя идва. С по-малки крачки, отколкото и на нас ни се иска, но в правилната посока. Полша може да съдейства за поддръжката на българските МиГ-29. Българският и полският президенти разговаряха в София. Новият ни ансамбъл по художествена гимнастика показа първите си съчетания. Голямата цел сега е олимпийската титла на игрите в Париж. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Софийският градски съд остави без разглеждане исканията за одобряване на претърсванията в домовете на Бойко Борисов, Владислав Горанов и Севделина Арнаудова. В документите, по които прокуратурата искаше съдебна санкция, се твърди, че действията на полицаите са незаконосъобразни, защото са извършени при липса на неотложност и от некомпетентен разследващ орган. Така съдия Вера Чочкова върна топката в полето на прокуратурата. А от държавното обвинение обявиха, че възлагат разследването на следовател, който да проведе отново разпит на премиера Кирил Петков. Като свидетели ще бъдат разпитани и министрите Бойко Рашков и Асен Василев. МВР и адвокатът на Борисов се разминаха в оценките за съдебния акт. Според Вътрешното министерство съдът е казал категорично, че прокуратурата е некомпетентна. А според Менко Менков, съдът е казал, че действията на разследващите полицаи са незаконосъобразни. Какво следва по този казус? Разпитаните от разследващ полицай след образуване на досъдебното производство ще бъдат разпитани и от следовател. Причината. Само следователи могат да разследват престъпления, извършени от министри, каквито са били Борисов и Горанов в периода, когато се твърди, че е бил изнудван Бошков. МВР трябва да върне до доказателствата, които са иззети от домовете на Севделина Арнаудова и Владислав Горанов. Министрите Асен Василев и Бойко Рашков също ще бъдат призовани като свидетели, тъй като в свой публични изяви са говорили за относими към разследването данни. Първо, съдът обяви, че оставя без разглеждане искането да одобри протоколите за обиск в домовете на Борисов, Горанов и Арнаудова. Съдия Вера Чочкова се мотивира с изразеното от прокуратурата становище, че действията на разследващите полицаи са незаконосъобразни, тъй като тези обиски е трябвало да бъдат извършени от следовател и липсвала неотложност. Според съдийката, прокурорът единствен води разследването и само той е компетентен да се произнесе по случая. Коментарът от МВР не закъсня. Според техния прочит, съдът е казал по категоричен начин, че прокуратурата е некомпетентна. От Вътрешното министерство виждат в това поредното доказателство, че държавното обвинение не искало да се бори с престъпността. Адвокатът на Борисов изрази противоположна позиция. Липсват две основни предпоставки, без които съдът не може да одобри каквито и да е протоколи в този случай. Първо, липсата на неотложност. И второто най-важно основание е липсата на компетентност. Преди произнасянето на съда в интервю за Епицентър, главният прокурор също коментира казуса с уговорката, че познава само публично известните факти и говори като юрист, а не като главен прокурор. Нито разследвам, нито наблюдавам досъдебни производства, както казвам много пъти, аз съм административен ръководител. Така че това, което мога да отговоря на въпроса ви, е на база на публичната информация, която е известна на всички български граждани и на базата на това, че съм юрист, който се занимава с наказателно право, сферата на наказателното право и наказателния процес от 1995 година. Това, което знам от този конкретен случай, е, че сигнала, както се изразихте вие, е на Сдружението Боец, той е от декември месец. Публично известно е на всички български граждани, че лицата, които посочихте, са посещавали Главна дирекция Национална полиция във връзка с този сигнал. Мисля, че беше и медийно отразено. Така че това е започнало
въобще всичко това, което описва аз. Защо са били задържани 24 часа и как беше точно въпроса ви, не мога да отговоря на другите въпроси. От прокуратурата не коментираха съдебния акт. Съобщиха обаче, че възлагат разследването за твърденията на Васил Божков, че е изнудван на следовател, тъй като в периода 2014-2019 година Борисов и Горанов са били членове на Министерския съвет. Подчертават, че вчера в прокуратурата са постъпили проекти на постановление за привличане към наказателна отговорност на Бойко Борисов, Владислав Горанов и Севделин Арнаудова, но те нямали процесуална стойност поради редица нередности. Към настоящия момент в Софийска градска прокуратура не са представени доказателства за това да е имало упражнено неправомерно въздействие и принуда под каквато и да е форма спрямо обвиняемия Васил Божков. От прокуратурата уточняват още, че на следователя е възложено да разпита отново всички свидетели, които вече са били разпитани от разследващите полицаи. По този начин техните показания ще бъдат събрани съгласно изискванията на процесуалния закон. Ще бъдат разпитани и други свидетели, които с публичните си изяви са дали основания да се счита, че могат да са полезни на разследването. Скъп имот на Васил Божков е под запор. Възбраната е наложена от антикорупционната комисия след решение на съда. Жилището е във Франция и пазарната му стойност е над 2 милиона и 600 хиляди лева. Това е първият случай на запориран имот на българин в чужбина, става ясно от отчета на КПКОМПИ. В отговор до посвета и у нас от комисията подчертават, че процедурата е вървяла паралелно и във Франция и там също е била потвърдена законосъобразността на мярката. Запорът е бил вписан още през август миналата година и окончателно потвърдено съдебните власти във Франция преди малко повече от месец. МВР се опитва да атакува бивши управляващи за корупция и по още една линия. Главната дирекция Национална полиция дава на прокуратурата бивше ръководство на АПИ заради тол системата. Проверката на полицията е започнала през октомври миналата година по сигнал за неправомерни действия от служители в Националното тол управление. Става въпрос за договор за управление и поддръжка на електронната система за събиране на такси за ползване на републиканската пътна мрежа на база изминато разстояние. По данни на МВР, договорът е на стойност над 136 милиона лева от декември 2020 година за срок от 5 години. След края на първите две години обаче цената е намалена, което според разследващите е нанесло щети на държавния бюджет в особено големи размери. Открити са и нарушения по договора. От регионалното министерство обясниха, че плащането по договора е разделено на два периода, като в първия сумата за плащане е по-голяма заради включени допълнителни услуги, които след това те трябва да отпаднат. Оттам допълних още, че не са подавали сигнали за нередности и че на този етап няма основание за прекратяване на договора. Какво показва проверката в парк Росенец край Бургас? Голяма част от кея, който се намира в лятната резиденция, е незаконен. От дирекцията за национален строителен контрол проверяват обекта още от лятото на 2020 година. От строителния контрол са забелязали, че съоръжението е близо 5 пъти по-голямо, отколкото е вписано в документите. През 2020 стената на кея е удължена. За това обаче липсват необходимите строителни документи. Не е издавано разрешение за строеж от община Бургас. Сега е възложена още една проверка под вода, след която ще се прецени дали по-дългата кейова стена трябва да бъде съборена. Акцент върху борбата с корупцията и промените в прокуратурата постави премиерът Кирил Петков в равносметката си за 100 дни на правителството. Той определи като трудна борбата с корупцията и заяви, че прокуратурата реално не работи. Министър-председателят отбелязва, че среща силна съпротива в работата си в името на обществения интерес. 100 дни, 100 кризи и 100 стъпки в правилната посока. Така премиерът отчете първите 3 месеца, откакто е на власт. Засегна темата за поскъпващия живот. Да, цените на тока са по-високи заради огромния скок на световните пазари. Но все пак успяхме да омекотим удара на европейската енергийна криза за българските граждани и бизнес. Цените на всички стоки се покачват заради външната инфлация, която залива цяла Европа. Но в четвъртък България ще предложи на Европейския съюз да купува заедно газа и да въведе таван на цените на газът, който ще доведе до по-ниски цени не само за газа, но и за тока. Петков коментира, че едно от правилните решения в тази посока са уволненията в Булгаргаз. Това, по думите му, е спряло решения неизгодни за българите. В борбата с корупцията, според премиера, резултатите все още не са толкова видими.
Сферата на корупцията, борбата е трудна. Реално, ние нямаме работеща прокуратура. И стъпките са по-бавни, отколкото ни се искат. 100 дни по-късно сме на път да закрием порочно работещите специализиран съд и прокуратура. Готов е законът за разследващите функции на КПКОНПИ. Господин Цацаров вече не оглавява тази комисия. Правителството ще представи законопроект за създаване на независими разследващи структури към европейските делегирани прокурори. В отчета за 100 дни влезе и ареста на бившия премиер. И въпреки, че много от нашите съграждани се разочароваха, че задържането на Борисов беше само за 24 часа, реално тази малка стъпка отключи много други процеси. От четвъртък има още два сигнала за корупция по високите етажи на бившата власт. Прокуратурата беше сложена пред прожекторите и ясно се видя, дори от нашите европейски партньори, че тази прокуратура е адвокат на корупцията в България. Положителна оценка на кабинета си Петков даде и за външната политика в ситуацията на война. Говорихме в един глас с нашите съюзници, предоставяхме хуманитарни помощи, отзовавахме 10 руски шпиони. България няма да изгражда поредния газов проект, който да ни прави по-зависими от Русия. За 100 дни напреднахме в отношенията с Република Северна Македония, направихме планове за общи енергийни проекти с Гърция, работим по съвместни проекти с Сърбия, Румъния и Турция. За пръв път България не е мълчалив участник в европейските процеси, отбеляза министър-председателят. В положителната оценка, която постави за своите 100 дни на власт, Петков отчете и един недостатък. Не сме доволни от скоростта, с която идва промяната. Но се радваме, че бързо или бавно тя идва. С по-малки крачки, отколкото и на нас ни се иска. Въпреки това, продължението на промяната според Петков е в правилната посока. Полша може да съдейства за поддръжката на българските МиГ-29. Експертни екипи ще обсъдят незабавно тази възможност. Това стана ясно след срещата на президента Румен Радев с полския му колега Анджей Дуда, който пристигна днес в София. Президентът Радев призова правителството да изпрати бронежилетки и каски за защита на цивилното население на Украина. Още от акцентите обобщава сега Милена Кирова. Президентът Румен Радев за пореден път постави акцент върху необходимостта страната ни да гради собствен отбранителен капацитет. Годините наред неглижиране на проблемите на отбраната в България доведоха до определен дефицит на способности. Особено критичен в България е проблемът с изтребителната авиация, където ресурсът на двигателите на самолетите изтича до края на тази година, а оперативна готовност на ескадрила F-16 за носене на бойно дежурство можем да очакваме евентуално около 2030 година. Държавният глава предупреди, ако не се предприемат спешни мерки, има риск България да загуби въздушен суверенитет. Затова след разговор полският президент е заявил готовност. Незабавно експертни екипи да обсъдят възможността за оказване на съдействие на България за поддръжката на МиГ-29 с възможностите на полската индустрия и военновъздушни сили. Двамата президенти са единни и за подобряване на енергийната свързаност. Обсъдихме дори с президента Дуда възможността да изградим такава система от трубопроводи по цялото продължение на източният фланг. Този подход именно ще предложим и на предстоящата среща на върха на НАТО. Част от тези проекти могат да бъдат реализирани и с финансовите механизми на Алианс. Трябва да се освободим от доминацията на Русия при доставките на нефт и газ. Русия в момента ни показва какво значи терор, но в миналото ни е показвала какво означава енергиен шантаж. Радев и Дуда са обсъдили и бежанската криза. Искам да призова българското правителство за разглеждане на възможността за изпращане на индивидуални защитни средства за цивилното население на Украина. Бронежилетки, каски, друго необходимо оборудване, особено с акцент на районите, където преобладава българско малцинство, подложено на обстрел. Моите съотечественици, поляците, гледат Мариупол и виждат Варшава през 1944 година, когато Хитлер и нацистите бомбардираха цивилни хора и сгради.
Президентът на Полша обяви, че страната му предвижда разходите за отбрана да станат 3% от брутния вътрешен продукт от 2023 година. Украинският президент Володимир Зеленски ще участва с видеоконферентна връзка в извънредната среща на върха на НАТО в четвъртък за войната в Украина. Обсадата около стратегически градове в Украина се затяга. В Мариупол се водят ожесточени боеве и няма шанс за евакуация на цивилни. Сателитни снимки показват развижване на руските части в Беларус на около 70 км от украинския град Чернигов. Опасенията са, че Чернигов може да се превърне в следващия Мариупол. Почти от началото на войната градът е под постоянни атаки. Затяга се руският обърч и около Суми. Одеса се готви за руски атаки по суша, въздух и вода. През изминалата нощ за първи път е бил обстрелван и жилищен район на града. Няма данни за жертви. В Киев днес имаше атаки с дронове срещу изследователски институт. Загинал е един човек. Нова присъда за Алексей Навални. 9 години в колония със строг режим и глоба от 1 200 000 рубли или около 10 000 евро. Такова е решението на руския съд. Опозиционният лидер беше признат за виновен в мащабна измама, присвояване на милиони рубли от дарения за неговите организации, както и в неуважение към съда. Цялото дело на Московския районен съд се проведе в наказателната колония, където Навални излежава присъда от 2 години и половина. Двама негови адвокати бяха задържани за кратко, защото пречели на движението пред затвора, докато говорят с пресата. Путин се страхува от истината, написа в Твитър Навални, който изтъква, че процесите срещу него имат за цел да осуетят опозиционната му дейност. У нас все още няма засилен мониторинг на морската вода, въпреки опасността от замърсяване заради военните действия близо до Черноморското крайбрежие на Украина. Обмисля се по-често вземане на проби от морската вода в няколко пункта по Черноморието ни. Опасенията от екологична катастрофа са свързани с евентуален разлив на горива и опасни товари, ако плавателен съд бъде потопен. Последните изследвания на басейновата дирекция във Варна показват, че замърсяване в Черно море няма. Специалистите от басейнова дирекция ще следят основно за нефтени продукти и тежки метали в морската вода, които са индикатор за евентуално замърсяване. При всички положения имаме готовност да започнем да стартираме извънреден проучвателен мониторинг, който да укаже дали и какви замърсители в резултат на военните действия в Украина могат да достигнат до българските морски води. Експертите обясниха, че единственият начин да получат информация за замърсяване на морската вода е чрез информационният поток за действията в акваторията на Украина. Обсъждаме с Министерството дали да не започнем такъв мониторинг в три пункта, прибрежни пунктове. Нашите предложения са първата точка е най-северната част при Дуранкулак, едната е при Шабла в района на естакадата и третата е до залива на Болота. Директорът на басейнова дирекция Явор Димитров обясни, че заради опасността от плаващи мини, взимането на проби от морската вода ще става само от брега. Изпращането на плавателен съд с тази цел мониторинг в момента е малко неудачно при положение, че властите предупредиха за възможностите за наличие на мини в открито море. Последните изследвания на специалистите от басейнова дирекция показват, че в момента морската вода е чиста и с по-добри показатели в сравнение с изминалия туристически сезон. Министърът на околната среда и водите Борислав Сандов призова кмета на София да се откаже от изграждането на инсталация за изгаряне на РДФ отпадъци. Той обвини общината, че не е провела правилно конкурса за избор на изпълнител. Според Сандов, трябва да се подобри сегашната дейност на завода за Буклук. От столичната община обаче нямат намерение да се отказват от проекта, защото той завършва системата за отпадъци на София, прави я независима и ще спести много средства и енергия. Не знам защо е това запъване за конкретно доизграждане, въпреки че не може да се изгради със средства на Европейския съюз тази инсталация. Наистина не го разбирам. Още повече не разбирам защо не се даде възможност тези средства в момента да отидат за нещо полезно, включително за Столична община. Този проект намалява с 10% зависимостта на природен газ. Ако в момента беше факт, ние нямаше, нали, в момента да правиме стратегии и визия как да намалиме природния газ, който ползва стопофикация на 100%. Изключително важно е да се знае за всички жители на столицата, че с реализацията на този проект ние стабилизираме цената на парното.
Европейската комисия одобри помощта от 25 милиона лева за българските туроператори, принудени да ограничат или преустановят дейността си заради COVID-пандемията. Мярката е отворена за всички туроператори с валиден лиценз в България, независимо в коя страна са регистрирани и от държавата, от която идва пътникът. Те ще получат по 35 евро за всеки пътник с дестинация България за периода 1 юни 2021 – 14 май 2022 година. Целта на мярката е да се стимулира входящия туризъм и да се ограничи внезапният недостиг на средства, пред който са изправени засегнатите дружества. Станцова стъпка. Илон Мъск предаде първите автомобили Тесла, произведени в Европа, на новите им собственици. Първият европейски завод на Тесла е в град Грюнхайде, край Берлин. На събитието присъства канцлерът Олаф Шолц. Откриването на гигафабриката, както е известна, беше обявено за миналото лято, но се забави заради административни спънки и опасения за отражението върху околната среда. Значението за региона и за икономиката на Германия е безспорно. Вече са наети 3500 от предвидените 12 000 служители. При пълен капацитет всяка година предприятието ще произвежда 500 000 спортни високопроходими електромобила Tesla Model Y. За сравнение, миналата година германският производител Volkswagen продаде 450 000 автомобила. Станцови стъпки и виртуозни фигури. Новият ансамбъл по художествена гимнастика потегля към първите си победи. Гимнастичките показаха първите си съчетания, а голямата цел на отбора е олимпийската титла на игрите в Париж след 2 години. Ансамблът на България в състав Петя Борисова, Вая Драганова, Елена Георгиева, Женина Стефанова и Биляна Верзирска представи композиция с 5 обръча, както и смесено съчетание с топки и ленти с участието на София Иванова. Първото официално състезание за националния отбор е Гран-при в Марбея този уикенд, а след това за момичетата на Весела Димитрова предстои друга важна надпревара – Световната купа в София от 8 до 10 април. Пожелаваме на новия ансамбъл много успехи и медали. Спокойна вечер!